Екипа на Нокаут е на най-голямото събитие Глори, за да подкрепи за пореден път българските бойци. Как мина подготовката специално за тази гала? Имаше ли нещо по-различно? Ами да, беше изключително тежка, неприятна, но радвам се, че всичко мина и благополучно за нас, дори и матча. Какво предстои за теб сега от тук нататък? Надявам се почивка от 2-3 месеца и чак след това да влезем в залата, но уви, може би треньора ми има други планове. Ще си пожелаеш на себе си и на феновете, които те гледат, и на аудиторията на Нокаут? Ами ще пожелая на себе си първо здраве, това е най-важното. Пожелавам на всички фенове здраве, да пожелаем да имат много пари, да идват да се гледат такива събития, защото се заслужава. И пожелавам на цялата българска общност, бойната, все така да идва да подкрепя всички български бойци и по такъв начин да се развива българския спорт. Какво беше чувството в момента, в който всички крещяха твоето име и ти